Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега се спирам на една тема, която повдига пак в няколко въпроса Петър Николов, свързана е с маслото и с неговото използване. Както знаете, от Гран При на Италия, от Монца, количеството масло, което ще могат да използват екипите от Формула 1, намалено на половина, примерно от 1,8 кг на 100 км, се слиза на 0,9, от 3,6 кг за цялото състезание масло. Ще бъде намалена това количество за 2018 годината. Темата е свързана с това и какво масло може да се използва, т.е. дали ще се проверява и химическия състав на това масло, за да не може да се използва част от него или някакви дори молекули от него в горивния процес, каквито са подозренията, че има в момента при работата на задвижването на Мерцедес, но и на Ферари. През последните два месеца вече се говори, че Ферари са усвоили тази технология, а пък темата бе повдигната от Red Bull още преди началото на шампионата, зимните тестове. Те попитаха много елегантно FIA за тези подозрения, които имаха още от края на миналия сезон. Със сигурност в тази тема има много интересни елементи, които биха могли да бъдат разгледани. Със сигурност има използване на компоненти от маслото в горивния процес. Въпросът е, че мнозина не са съвсем убедени дали това става чрез оставане, отлагане на част от маслото по стените на цилиндрите, смесването му след това в горивния процес, дали чрез изгорелите газове, чрез работата на турбокомпресора, изобщо как точно се вкарва това количество масло в горивния процес, но тъй или иначе факт е, че автомобилите от Формула 1 имат право да изразходват количество масло, че го правят, че от години имат допълнителни резервоачета, в които е разположено това масло, което буквално се долива в хода на състезанията, тъй като двигателите не са направени да издържат 100, 200, 300 хиляди километра, както нормалните. Просто при тях този процес, който част от шофьорите извършват, когато мотора е над 100 хиляди километра, се извършва в хода на самите състезания. По някой път това масло се изгаряше на старта. Имаше едно състезание, например, Дейвид Култарт натисна без да иска бутона за прехвърляне на това масло, то влезе и много атрактивно зад автомобила се вдигна един характерен сив облак, който обаче не доведе до никакви повреди в автомобила. Така че FIA работи в тази посока. Мисля, че са намерили верните решения, верните ограничения, затова картерните газове също да не могат да бъдат използвани в работата на двигателя обратно. Това е забранено, например, за 2018 година, плюс самото ограничаване на количеството масло, което да бъде използвано от страна на екипите. Тъй че мисля, че и в тази посока има един напредък, но вероятно инженерите вече са измислили нещо друго. Така както в аеродинамиката постоянно има елементи, които откриват всички, че имат пряко влияние върху движението на автомобила и променят формата си при различни скорости, както е случая, например, с края на предното крило на Red Bull или с предната част на пода на Ferrari, неща, които говорихме в хода на тази годишния шампионат. Така и при двигателите и задвижванията има елементи, които да, те се ограничават, влиянието им със сигурност ще бъде различно през следващата година, но може би ще има някакъв друг компонент, с който ще се играе и пак ще се търси предимство. Това е същността на Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.